Здравейте, скъпи приятели! Този път от Баку ще отговоря на част от въпросите, които са дошли отново на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Иван Златков, който се интересува от темата за използването на маслото в двигателите на Мерцедес. Дали има някакви доказателства по този въпрос? Дали останалите отбори започнаха да работят в същата посока? Няма категорични доказателства, че Мерцедес използват по-голямо количество масло, особено в квалификациите, че по този начин подобряват значително работата на двигателите, но със сигурност има косвени доказателства, че това се случва. Използването на маслото най-вероятно, според последните теории, става чрез използването на газовете в самия двигател. Много по-малка е вероятността да се пропуска някакво количество масло през наистина изключително малките бутала. Та или иначе обаче, масло наистина се използва в работата на двигателите от Формула 1 и особено на двигателя на Мерцедес. Ограниченията, които се налагат и които се засилват за следващата година, със сигурност ще попречат на останалите отбори да направят същото, защото знаете и в момента има ограничение до 3,5 кг масло да се използват на състезание. В квалификацията обаче, особено в финалната и част, това ограничение съвсем не може да попречи на отбора да постигне по-добрите резултати. А те в самото масло със сигурност използват едни специални адитиви, които действително успяват да подобрят процеса на горене и то по начин, по който това би се случило с повишаване на октановото число. В нашето списание сме направили специален материал по въпроса, но няма нищо ново по темата, просто ще има още рестрикции, защото действително много трудно да се изследва целият процес от страна на комисарите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.